повече хора. Пионерско изследване би могло да помогне за създаването на нов и евтин медикамент за лечение на десетки хиляди пациенти у нас и в чужбина, които страдат от възпалителни заболявания на червата, крон и язвен колит. По изследването работи българин, който е изследовател, имунолог. Това е доктор Илиян Илиев. Той работи в лабораторията си в Ню Йорк. Идеята е лекарството не само да потиска имунната система, но да я научи да държи микробите в червата под контрол. За пътя на доктор Илиев и в имунологията и откритията, свързани с чревния микробиом, разказва Виктория Петрова. Гънки покрити с вили, които са покрити с микровили, а върху тях финна мрежа гликокалис, за да не бъде пропусната нито една молекула от храната. Архитектурата на червата отвътре е уникално оригами. Милиони в световен мащаб са с хронично възпалени черва, а броят на новите случаи нараства с бързи темпове. Самия орган, където стават най-големите битки в нашето тяло. Там е имунната система, от другата страна е храната. Това са милиарди частици всеки момент. И бактерии, вируси, дрожди и така нататък. Това е двигателя, разбира се, на нашето тяло. Когато преди повече от десетилетие имунологът доктор Илиян Илиев се досеща, че в този наш двигател сред черевните бактерии има скрито царство на гъбичките, което дирижира важни процеси, включително влияе на болестите, свързани с възпалителните заболявания на червата, малцина са склонни да му се доверят, докато пробивът не се случва. Имахме и технологии, с които точно тогава навлязоха по това време технологии, с които да разглеждаме микробиома, което е всъщност съвкупност от микроорганизми, които живеят в червата. И когато всички тези резултати ги обединих и започнах да гледам по-надълбоко, излезе, че всъщност пациентите, които имат тези мутации, имат също растеж на дрожди в техните черва. И това много ме заинтригува, нали, за пръв път въобще нещо подобно видях в работата ми. И отидох и го представих, нали, пред цялата комисия там, с които работиме, хирурзи, научни работници и така нататък. И те даже някои колеги казаха как може да има дрождите. Самият гастроинтестинален тракт не е място, където могат такива организми да живеят. Това, нали, не е пекарна, да не е нещо, където идва от храната. Оказва се, че наред с бактериите в червата ни постоянно живеят и гъбички и доктор Илиев ги картографира. Доказва, че тялото ни има и специален сензор за тях и ако този протеин не работи, гъбичките оттежняват болестите, свързани с възпаление на червата. Тези дрожди, които растат там, открихме, че те продуцират един токсин. И този токсин буквално пробива дупки в мукозата на червата. И клетките, които трябва всъщност да запълнят тези дупки, да атакуват микробите, не работят. Изследванията продължават, но вече в собствена лаборатория в Ню Йорк, към университета Уел Корнел. И идва и следващия голям успех и открития за властта на гъбичките върху живота ни, здравето, имунния отговор, дори поведението ни. Всичките хронични болести, върху които работим, имат компонент в червата. Рокаджия, китарист, фен на Хендрикс, Гънс и Нирвана, вместо лекар, доктор Илиев става изследовател, откривател и имунолог. Аз бях в специализирана паралелка по биология, ходихме на олимпиади и така нататък. И това беше едната част и от другата страна беше музика. Макар през последните десетилетия да дава предимство на гъбичките, бактерията Lactobacillus bulgaricus изиграва ключова роля в живота му. С нея заминава за Япония. Винаги като ходя в Япония, отивам в който и да е магазин и си правя снимка, винаги това кисело мляко е там. Но с причината защо моята лаборатория работи върху стомашно-чревния тракт. Признат за един от влиятелните умове в своята област, пионер в изследванията върху чревната микрофлора и възпалителните заболявания на червата, носител на едно от най-високите отличия в имунологията. За професор Илиев най-важен е екипът, с който работи в лабораторията. Когато работиш с хора, когато направиш много стабилен отбор, нали, тези хора после ще разпространят знанието и знанието е общо, не на определен човек. И това е нещо много важно според мен. За тази сутрин Виктория Петрова.